Ерджан Муса е земеделски производител, занимаващ се с отглеждане на едър рогат добитък в село Синделци, община Момчилград, който успешно изпълни проект, финансиран чрез стратегията за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група, общини Момчилград и Крумовград, по мярка 4.1. Подкрепа за инвестиции в земеделските стопанства от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. Проектно предложение повишаване конкурентоспособността на земеделското стопанство на земеделски производител Ерджан Муса чрез закупуване на модерно оборудване с обща стойност на проекта 82 280 лева, от които 49 368 лева безвъзмездни средства и 32 912 лева собствено финансиране. Основна цел на проектното предложение е повишаване конкурентоспособността на земеделското стопанство на бенефициента, модернизиране на производствения процес и подобряване на цялостната му дейност. В рамките на дейностите се закупи трактор с челен товарач. Техническите характеристики на новото оборудване съответстват на капацитета на фермата, покриват нейните нужди и се използват за обезпечаване и нормално протичане на технологичния процес във връзка с изхранване на животните и обслужване на фермата. Изпълнението на проекта доведе до намаляване на разходите в животновъдното стопанство и производство на селскостопанска продукция с високо качество, чрез правилно отглеждане и прилагане технологията на хранене на животните.